И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. На политическия терен започваме да стъпваме плахо или смело. Сега ще разберем от анализа на Георги Киряков и доцент Петър Чулаков. Здравейте, господа, добре дошли при нас. Здравейте. Изненадани ли сте от вчерашния ден? Не толкова от буксуването по повод процедурата за избор на председател, колкото до поведението на Има такъв народ и решението да не подкрепят правителство с мандат на ГЕРБ СДС и всъщност заявката на Борисов, че ако не се стигне до резултат, то отиваме към избори. А сякаш всичко натам сочи в момента. Изненадваме разминаването между това, което политиците казват, че са взели поука, че са прочели знаците на избирателите, а пък правят точно същото, което доведе до този отказ на масов отказ на хората да гласуват. Това е изненадващата част. Иначе виждам, че се стъпва на политическата сцена от политиците доста плахо. Никой от тях не се осмелява да предприема резки движения. Всеки се е свил в рамките на собствените си разбирания за това какво трябва да прави, без да се съобразява, пак казвам, с публиките, включително с собствените, защото, примерно, Продължаваме промяната, Демократична България, са решили да бъдат опозиция. И независимо какво мисли тяхната публика, те са си заели тази поза. Примерно в стила най-оказа. И така ще си бъдат, вероятно, като не се случи нещо. Това нещо започва да става все по-ясно, поне от вчера, че вероятността да се отиде на нови избори през есента нараства с всеки изминал час, даже не с всеки изминал ден. И че още една вероятност нараства, още по-малко хора да отидат да гласуват, гледайки какво правят политиците за пореден път. Въпреки, че претендират тези политици за това, че са си взели, пак казвам, поука от действията на избирателите и от собствените си действия. Доцент Чулаков, припознавате ли част от тезата на господин Киряков, особено в смисъла на това как нараства вероятността за избори за всеки изминал час? Да, определено нараства. Той бих казал, че даже предпоставено беше, че трудно ще се излъчи председател на Народното събрание. Аз направих такава прогноза дена преди първото заседание, въпреки че имаше други прогнози, че бързо ще се излъчи този път. Значи, всъщност факторите са два. И те се противопоставят на един друг. Партийната дисциплина, от едната страна е осъзнаването на партийния интерес и от другата страна е индивидуалната корист на един или друг депутат. В момента, в който партийната дисциплина до момента наделява, има предвид на тези формации, които се разгледаха като потенциални донори на някакво ново управленско мнозинство, формирано около ГЕРБ и ДПС. Защото ни трябва да има 5-6 депутата, нали така. Въпросът е, че ако наделее партийната дисциплина в формации, като Има такъв народ, аз също направих такава прогноза, че Има такъв народ, ако спазват партийната дисциплина и осъзнаят собствения си интерес, няма да участва в мнозинство в този парламент, в който влизат ГЕРБ и ДПС, защото това ще доведе до електорален колапс за тях. Таман сега малко са набрали инерция. Според мен същата логика важи и за формации като Величие, между другото. Освен ако Величие не са създадени с цел да бъдат патрица на ГЕРБ. Ако не са създадени с такава цел, защото във Ветрино всъщност управляват практически заедно с ГЕРБ. Това трябва да се каже ясно. И имам аз такива някакви, но това са мой инстинкт професионален. Не мога да го докажа с факта, че не би го изключил. Но това е на ниво партиен дисциплина. Другото е на ниво вече индивидуално един или друг депутат да вземе да бъде подмамен, да влезе в ролята, или да не подмамен, да се изкуши да влезе в ролята на златен пръст на ГЕРБ и на ДПС. Тогава може да се формира някакво мнозинство, просто да си напазаруват депутати. Има го това в политиката. А Борисов е голям майстор в разцепването на парламентарни групи. Има такъв народ. Имаха проблем с отлюстването на техни депутати в предишни парламенти, предишен парламент. Сега къде може да се случи това? В групата на Продължаваме промяната, Демократична България, възможно ли е това нещо или по-скоро не към този момент? Разбира се, мога да направя някакви прогнози, но ще бъде как да ще вкарам интрига, не ми се иска, но винаги където в една къщичка, като ти започва да настъпват раздори, по-слабо характерите леско се изкушават. Това го има и в живота въобще.
Така че в ППДБ при тях спаде наполовина. И някои хора се замислят, може би вече да правят кариера извън ППДБ, защото в политиката има и такива. Имат. Много, много са опортюнистите. Всъщност Борисов вчера даде сигнал за това нещо, като каза, че ГЕРБ има три пъти повече депутати от ПП. Опита се да раздели ПП от ДБ, съвсем умишлено, разбира се, то там това е целенасочено доста отдавна, да. И да някакси да подскаже на Демократична България, на депутатите от Демократична България, че те са желани партньори в едно управление с ГЕРБ и ДПС. Само, че... Позициите на лидерите обаче на Демократична България изобщо не допускат нещо подобно. Да не говорим, че те имат съвсем различна задача в момента при този катастрофален спад на избирателите. Първо трябва да оздравят собствените си партийни и коалиционни редици. Това им е първа задача. И за това считам, че тази опозиционност е по-правилна в момента, независимо дали ще има избори на есен или няма да има. Защото на тях им трябва време, за да осмислят това, което се е случило, да вземат някакви решения, какво трябва да се прави, за да преодолеят този огромен спад и за да върнат тези хора с разговори ли, с мобили, с политики или няма значение, в лоното на тяхната църква, на демократичната общност. Но Борисов ще прави опити да привлича някакви такива свободни електрони, ако съществуват такива, към своята кауза. Не случайно казвам към своята кауза, защото той има една кауза. Неговата кауза в момента не е управлението на държавата, неговата кауза е оцеляването през неправенето на реформи. И го направи още в предишното управление. И сега, това е очудващо, че много държи да привлече Продължаваме промяната на Демократична България към управлението, но не дава рецептата за това привличане. А рецептата е ясна. Първо отговор на въпроса, защо сега ги искаш, а преди 2-3 месеца не ги пожела, т.е. не пожела ротацията. И второто е, готов ли си да сложиш на масата реформите, които Продължаваме промяната на Демократична България поискаха от теб предишния парламент. Само, че там за провалената ротация имаме два преразказа. Единият е на ГЕРБ. Единият е на ГЕРБ. Другия преразказ е на Продължаваме промяната Демократична България, които дават именно стопирането на всички тези за реформи. За това постави втория въпрос. Значи, според мен, всъщност да ви кажа, януари месец, така от преки наблюдения, висшите ешелони на ГЕРБ, те се бяха общо взето, ако даже не се харесали, беше се стопил леда, така да се каже, според мен, между ГЕРБ и ДБ по-скоро. Там с ГЕРБ и ПП малко по-трудно стоят нещата, но това е друга тема. Аз се спомням едно интервю, между другото, на Христо Иванов при колежката Цветанка Ризова, когато се включи по телефона Борисов и така вървеше диалог, въпреки че Борисов се обади да опонира. При Христо Иванов отдавна диалога върви, то даже това като градска легенда Христо Иванов отива на... Някои ваши колеги го наричат, че е бил моста между ППДБ и ГЕРБ. Това е, да не го цитирам колегата, че нямам неговото позволение, но Христо Иванов среща се с сам актива на ГЕРБ в лидерска някаква среща и те му казват: "Айде бе, Христо, кога ще идваш при нас?" А той вика: "А с избирателите ли си да дойда, с моите депутати или сам?" Абе яла, с депутатите. Пъти може нали, да си ходиш. Та гордо са. Това е градска легенда, разбира се. Некам, че се случи. Так му щях да попитам колко... Дали е вярно? Дали е вярно? Всичко е възможно. Вижте, тук вече на ниво на анализ... Според мен ротацията беше провалена от ППДБ, от не от ГЕРБ. Ще ви кажа защо мисля така. Защото към края на февруари вече имахме данни, неофициални, после станаха и официални от социологическите агенции, че подкрепата за ППДБ спада с една трета. 200 000 гласа просто са изхвърчали. 200 000 избиратели. Към днешна дата от последните избори са 300 и няколко хиляди. Нали? Тоест наполовина. И за да спрат този драматичен спад, според мен от ППДБ просто дръпнаха шалтера. Това беше. Иначе за ГЕРБ и за ДПС, ти да си управляваш с ППДБ, това беше прекрасно за тях. Те си ги въртяха както си искаха. И електорално от една страна ги сиваш, от друга страна взимаш от тях каквито си искаш отстъпки. Така че според мен, това е моя прочит. Разбира се, ротацията беше провалена от ППДБ, а не от ГЕРБ и СДС. И проблема не е бил в регулаторите. Битката за регулаторите, те поискаха нали, това. Не, щяха да се разберат и за това.
Не, за основната реформа говорим в правосъдната система, и, в прокуратурата. И там щяха да се разберат. Да. Мислите ли, но точно там не се разбраха. Това са доводите за провалената ротация. Всъщност сега, ако иска Бойко Борисов да ги привлече в управление, трябва да им предложи ясен ангажимент, подписан с срокове и буквално и с хора, за тези основни реформи. Не говорим за попълване на регулаторите, въпреки че още миналата седмица, преди първото заседание на парламента, ГЕРБ и ДПС излязоха и казаха, че първата работа ще бъде да попълнят квотите в антикорупционната комисия. Тоест да я формират по свой образ и подобие. Ама те трябва да търсят и мнозинство по някои от тези въпроси. Да, по-особено. Да. Тоест да търсят и тяхната подкрепа. Явно в миналата седмица били с очакването, че е готово това мнозинство, само че се окаже, че не е готово. Добре, само искам тук да отворя една скоба. Колеги, към вас се обръщам изненадващо. Ако може в някакъв момент да пуснем анкетата, която качихме на различните страници в социалните медии. Отправихме въпрос към нашите зрители, какви са вашите очаквания от новия парламент, и това е в абсолютно контекст на това, което казахте вие, господин Киряков, за това, че политиците не са разбрали избирателите, дори след тази ниска избирателна активност. Искам да ви кажа, че точно тази сутрин аз самата попаднах в такъв неформален разговор с хора, които добре познавам, които имат отговорност към това да гласуват, но казаха, че те няма да гласуват на следващите избори, защото, цитирам, политиците не спират да се карат, израза беше малко по-така жаргонен, и не са разбрали, че не ни се ходи през няколко месеца на избори. Прочета и коментари няколко от анкетата. Искам да подхвърля нещо на Пепи. Една идея, защо аз... Подхвърли. Доцент, ако има търпението да изчака, плюс това имаме доста време до 10 часа, така че спокойно. Защо според мен ГЕРБ развали ротацията? Има едно средно и високо ниво в държавната администрация, служители, които са от много години там, които са назначавани през времето от партия ГЕРБ. И са... кариерите им са се развили по времето на управлението на Бойко Борисов. Та именно тези хора, чувал съм от тях лично, че са очаквали. Те са знаели, че няма да има ротация. Те вече се подготвиха чисто административно да няма ротация. Тоест, те се запазваха си влиянието в тези среди там административни с идеята, че няма да има ротация. Това е мой аргумент, пък контраргумент на това, което Пепи Чолаков казва. Дайте обаче за избирателите. ППДБ... Защо политиците не разбират избирателите, доцент Чолаков? И че те кога са ги разбирали? Така да има, толкова България... избори. До каква избирателна активност ще стигнем? Вижте, няма предел. Значи падението може да бъде още по-дълбоко винаги. Значи 30-няколко%, може и под 30 да паднем. Не е проблем, казва се. Единият възможен отговор е, че политиците имат друг дневен ред. Не този на обществото. Някакъв собствен си, дали ще е корпоративен, дали ще е партийно-корпоративен, дали ще е свързан с някакви лобита, бизнеси, няма значение. Но имат друг дневен ред от обществото. Отделно партиите, някои от партиите, имат също собствен пък, паралелен на този дневен ред. Добре. Доцент Чолаков. А сега, значи, някои неща трябва да разграничим. Първо, дневният ред на политиците почти винаги имат собствени лични интереси. Да съвпада с дневния ред на обществото по-скоро е, как да кажа, артефакт. Това очакваме винаги, нали? Ние очакваме, но аз сега пиша нещо, което е работното заглавие, защо най-лошите се издигат. И всъщност има такива изследвания, това даже като анекдот звучи, но е факт. 2011 година... Много интересни истории се почвате да разказвате днес. Затова сме поканали, за да ви забавляваме. Какъв е анекдота? То не е анекдот, то е факт. 2011 година има научно изследване от Робърт Хейер. Така. Знам дали знаете Робърт Хейер. Всъщност той е бащата на тези тестове, които се използват, клиничните тестове за психопатия. Зато установяване клинично на психопатите. Широко се използват в съдебната система, в полицията и така нататък. И Робърт Хейер, заедно с Бабиак, един негов колега, правят изследване сред изпълнителни директори на компании в Съединените щати и висши менеджери. И какво излиза? И оказа се, че 10% от тях всъщност са с субклинична и клинична психопатия. Значи... Границата там, в гледна точка на
точките, които получаваш на такъв тест, грубо казано, между от 0 до 40 върват, тези, които са между 25 и 30, са субклинични психопати. Значи имат много изразени психопатични черти, но не могат да бъдат диагностицирани клинично като психопати. А от 30 нагоре са си баш психопати са си. И да ви кажа сега какво са психопати, това, че никаква емпатия няма, груба, жестока манипулативност, експлоатация на другите и така нататък. Не непременно са хора, които извършват тежки престъпления. Това искате да кажете. И това, което ви казвам директно, че от много години има изследване, но точният процент не се знае. Но това е такова изследване, което е за Съединените щати. Но това не е само Съединените щати. Значи, отдавна се смята и има данни, но пак казвам, те са за една или друга държава, че висши политици в повърховете на съдебната система, в полицията, в армията, по медиите, особено... Айде сега разните, и ние да ни нас изкарахте да, говорителки по медиите, такива TV хост и така нататък. Добре, да се чуваме. Ако не, да с, спрем не, до... с, не, с, не с психопатични да черти, спрем до но там, силно до нарцистични. Медиите, силно да. Нарцистични, защото с това завършвам. Всички психопати са нарцисисти. Така, че, имаме пример от Съединените щати. Доналд Тръмп, понеже Жоро подхваща тук, Американската психологическа асоциация излезе с позиция преди 5-6 години за Доналд Тръмп, че според тях той е нарцисист. Добре, за психопат. Мили гости, моля ви само да задържим така, господин Киряков. А като говорим за българския контекст, колко са тук да не говорим? Разбрах. И медиите сме в този кюб целия. Обаче сега трябва да отидем към Михайла Карабельова, колегата, която днес е на терен буквално непреносно в Народното събрание. И гледам часовника 9:34, по-малко от 30 минути остава до старта. Мише, какво става към този час?